Отиваме в Египет! Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в новият ни влог. Както виждате, вече сме на летище София. Събрали сме багажотерите. Ето и при мен има, взела съм си едно Red Bull, защото, както усещате по моя глас, ние бяхме на рождения ден на Сандев. Да. И на мен гласа ми е паднал. Пияни, заляни. Ще си сложила ли тук колко е часа? Няма да сложила, затова ще кажа. Съм сложила. 3:30. В момента е 3:30 сутринта. Ние сме с целия багаж. Допреди малко бяхме на рожден ден на Сандев. Умствения багаж го оставихме, защото не ни трябва. Отиваме на купон. Точно така, отиваме на купон. На мен гласа вече ми го няма. Но това няма никакво значение, защото сме тук за вас тази вечер. Само за вас. Искам само да кажа, че ще бъдем 7 дни в Египет. Заедно с вас ще бъдем с Павката Цвети и още 60 човека българи. Павката Ицака, йо. И е много студено. Така че да, влизаме навътре и снимам всичко от тук нататък. Днес нямах възможност да снимам. Ще спре да снимам. Спрях да снимам. Между другото, сега сме единствен самолет, който иззете. Всички тук са наши. Така ли? Аз не знаех. Да. Ей! Много ще ми е интересно как ще пътуваме. Ще е много забавно, така че ще ви снимам. Влизаме да видим какво е положението и ще ви снимам. Хайде, let's go! Ей! Това ни е таблото. Ние сме за Милано или... Смешното е, че нямаме бордови карти, защото хората, които ни го организираха, казаха, елате тук, ще ги дадем. Окей, ние сме тук, но вие къде сте? Хора, аз до утре няма да имам никакъв глас, естествено. Но това означава, че съм си изкарала добре. Не мислиш ли? Рожден ден на Сандев беше много як, имаше танцорка, имаше много неща. Но той приключи, ние им казахме, че до 3 часа сме там. Ето и нашите колеги, които ще бъдат за тези 7 дни заедно с нас. И ще си набутвам камерата, без да имат желание да се снимат. Ей! Ето тук багажа си заминава. От било. От взимало. Ние отиваме при фараоните. Какво правиш? Мисля, дали с това ще се вратне. Но не се. Но ти можеш да се въртнеш. Хайде, 1, 2, 3. Снимам само да кажа, че ме разоблекоха гола. И ми викат, сваляй обувките. Викат, сваляй обувките и аз викам. Ама хора, аз им викам, това са диаманти. Диаманти и кристали, нормално да пилкат, бе. Ти това знаеш какво е, милиони. Я глей. Тенденс да оригинал. Сега отиваме и не знам какво трябва да правим. Трябва да си на B12. B12 ми е любимото. 5 minutes later. Значи хора, това е хотел. Не, ще го мисля. Почиваме малко, защото не е добре. Кажи, къде отиваме? Отиваме в Риксос хотела. Сега се сетихме, че бяхме на стриптизорка. Ама хора, ние наистина бяхме на стриптизорка на рождения ден на Сандев и беше много диво. Да. И после, като стигнем в Египет, ще ви покажем една изненада, която се намира под това сладко суичърче на Христо. Но какво е то? Останете за да разберете. Моя тениска. Не я показвай, бе. Майци, защо правиш неща, които после аз трябва да ги режа? Много добре знаеш, че не мога. Не обичам. Папагал. Така е, папагалче. Павката го снимам колкото за така да има. После да го сложа на тъмнейл. Всичко за гледане, нали знаеш? Ще пътуваме хора 4 часа. За първи път ще пътувам 4 часа с самолет. Никакъв шанс. Ще видиш. Че няма спим ли? Да, защото на тебе ще бъде тясно на краката. Гаранция. Да, даже директно ми сложи. Значи са Викат, искате ли там? точно широко? Да, даже сме през едно място. Да, говорете си още. Да трупам материал, да. Казаха ни приятен полет и ни качихме в автобус. С автобус. Ами явно са в път. Аз мисля, че ще ни вземат, ако нали сме с самолет, ще ни вземат с лимузината. Факте, тук са някакви автобуси работи. И сега ще пътуваме 20 часа прави до Египет. Така че прекусим океана. Лувайки. Айде хора, качваме се. Аз съм на Египет фараона. Ставам на отбора шампиона. Първо за тройка. Да. Почти мощно, колкото моя мерчан. 1072 кони. Ей, айде влизаме. Хора, вече сме в самолета. Честно казано, може и да сме пропуснали нещо да кажем, но... Няма какво да не казваме.
То ще има, ти вече имаш 15 минути без нищо да стана. Ма не им показвай. Ами не, аз просто... И това е интересно, нали? Хора, напишете в коментарите, и това е интересно. Искам само да подскажа, отдолу се крие нещо. Но това е като стигнем на египетска земя. Много е студено, чакаме да излитнем и ще ви снимам някакви готини кадри в небесата. Какво следва? Стъклото е чисто иначе. Много яко, хора, много яко. Ето го, нашия вожд. Да, срещнаха ни подобаващо и аз се извиках като на дивата селенка. Nice. А сега какво трябва да прави? Томай? Еламенто мендис, не разбирам. Не разбирам. Хора сега ни дадоха едни личета, на които да им дадем автографи. Навсякъде имаме фенове по света. Ей! И гледайте, всички се редат за наши автографи. Спокойно, приятели. Всички ще получите. Ей! Христо е бесен, защото няма химикалка и че не си е предвидил да се сложи в багажа химикалка. А то багажа аз му го приготвях. Не съм бесен. Не знам. Просто можеш да ни сложат тук по една химикалка. Притеснен ли си нещо? Аз викам, hey, can you give me a химикалка? The chemical, okay. A chemical. Yeah, the chemical. Така подпълваме тези глупости. Chemical. Oh, yeah. И ще направя подобаващо откриване. Не се притеснявайте, просто да свършим малко документация. И след което ще изкрещи отпред. Тук ще бъде България. Какво става, гъта? Има ли печати? Има ли печати? Пише Гого. Гого. Я? Верно пише Гого, вижте. Чакай да фокусирам. Гого. О, ви са пак ще ни тараша. Писна ми. Писна ми. Да, сега ще ни проверяват багажа, ще ни бъркат дупките, ще... Общо взето тъпо. Интересно. Абе да, като мина тия процедури, вече почва истината. Но трябва да минем и през тия неща няма това. Да, една баба ни предреди. Пререди, не знам как се казва. След тая, дойде и каза, и тя мина. Да. Майци, не сме в Корея. Да, ме тя така говореше. Да си намерим най-красивия куп. Ето го, ето там е. Ето го там. Бебчето, жълтото бебче пристига, гей. 5 minutes later. Хора, минахме успешно. Искам само да кажа, че около 5 пъти откачих от нерви. Христо и той. Много са груби тук египтяни. Страшни грубияни. Страшни грубияни, не знам. Това ще искат по $1, черти. Да. Всичко ни дърпат тук чаните и искат да ни помагат. А единия египтянин е застанал и дърпа на Христа. Това големия кубър и... Нали да го така? Христо откачи. Той за да го качи на една количка и да ми го бута вместо мен. До тебе. Да ми иска после 10 $. Да. И Христо, no, ма така си изплаши, че хвана лаптопа, хвърли го и вика, no. Беше много смешно. Да, ама след това другия много ни изнерви. Дето беше на скенера. Защото Христо го пита някакъв абсолютно нормален въпрос. Дали телефона може да му е в джоба и той седи така. No. И проблема беше. Даже по-голяма пауза. И през това време, докато той седи и държи скапаната пауза, на нас вече ни падат чанти, сипат се неща. Пълен минус. Ето го да. Искаме така хора. А, така. И седи до тебе. Абсурдно просто. Но да. Хора, сега се качваме. Да. Вземе това бе, сака да го носи по кувърчето. Лесна работа, да. А сега се качваме в едно от тези автобусчета. Чакай да чета още си на статата да има. Подивялно. Иначе да, това ни е подарък от Сандев и Стела. Така да подарък за Ици за рождения му ден с пожелания за много пътувания. Мале, много гадно, да, много гадно мирише и мен много ме притеснява, че храната няма да ви хареса тук. Съжалявам. Аз съм леко претенциозна. Но пък не съм лошо настроена, защото гледахме снимки от хотела, то е зверски. Така че нас само това ни интересува. Качваме се сега на едно от тия бушчета и излитаме. Палмите са много яки, много ме кефат. Трябва снимки. Аз не съм пикал от 5 часа, защото забравих самолета. А я кажете, като пикае, как мириш? Тук ще пикаят, аз какво се притеснявам, че съм... Да. О, погледни. Сваляй гащите. Като пикаят по самолета, то го разпръсква из... Целият свят, който е гене, не е гене, ДНК.
Тук е някакъв пълен хаос. Но, ето, отиваме на пети. Хора, искам само да кажа, че е време да разгърнем потенциала си, защото днес Краси, Стела, Сандев... А не, това е Ици бе. Ици, Стела, Сандев, Краси, Мъци и Поли ще бъдат с нас в Египет. Само един приятели, 24 часа сме. 24 часа ще бъдат с нас. Ето, на терминала, приятели, да видите какво е. Не мирише добре, но това са истинските приятели. Тук сме. Фен клуба. Айде. Приятели, това беше всичко от нас. Видяхме пирамидите. Ето ги. Тук на всяка има пирамиди. Да. Ето там има още. Ето колко много пирамиди. Уи! Ей! Еми, това беше всичко от нас. Благодаря ви, че гледахте. До скоро! Хора, ние къде сме, бе? Ама аз не мога да снимам. Преди малко беше направо скандално. Сега ще снимам вътре. Христо пак се бие за куфара. Край. Хора, минахме през този скенер и сега сме в фоайето. Омага, чакайте. Вау, впечатлена съм. Забахме багаж. Впечатлена съм. Важно, че на всички са там. Ето, притеснен за багаж. Ма хора, Ици. Нещо да кажеш? Да се настаним. Добре, айде, чакай. Когато се видим. Айде. Хора, положението е плачевно. В момента е 10 часа. Те ни казаха, че ще ни настанат в 2. Аз съм мъртва. Спи ми се много, защото от рождения ден ние въобще не сме спали. Искам да си махна грима, лицето ми вече гърми, както виждате. Истината е, че всички останали са вече настанени, но само ние не сме. Ние, нали, Павка и Цвети. Да, защото казаха, че искат да ни освободят най-хубавата стая. Нали, най-хубавите стаи за нас и за тях. Но на цената на какво? Погледнете. Висиме е тук на някакви дивани. Много зле. Очаквайте повторно включване след 3 часа, когато вече тук ще сме се набили на този диван и така. Хора... След 300 зора, след 300 часа. Една дете, че трябва да смислиш, че някаква парола. Не, имаме много дива стая, да. Готови ли се да я видите? Това е много интересна стая. Не сте виждали такава, не сте виждали. За начало влизаме тук. Виждаме най-красивата гледка. Не, започваме с това. Това е гардероб, не? Да, гардеробче. С сейфче, с супер чима ютия, много се радвам. Дадох $1 на човек, който днес куфарих. Thank you. Може би иска още ли? Откъде да го знам? Тук ни казаха, че постоянно трябва да типваме хората, защото иначе се сърдат. Той беше такъв. Да. Thank you. Ама защото аз долу си носа куфара и той ми го дръпна и го върна на същото място, което беше много странно. Ние можем да си бутаме куфара. Така, чакай. Най-хубавото за накрая. Така, тук имаме... Един халат. Имаме чехлички, едни отново. Супер, майни са пропуснали, че сме двама. Ето тук е да си слагаме обущенцата. Ици. На твоите къде си? Моите са на краката ми. Така. Ето тук имаме огледало. Понеже много хора ми писаха в Инстаграм, бях скачила една снимка и ме питаха за този сет. Alicia Original Shop. Alicia Original Shop за вашите красиви тела. Бау! Така. Хора, тук има някаква стая. Хора, това е врата към другата стая, към съседната стая. Обаче те трябва да отворят. Да, и ще ни стане обща. Това е скандално. Яко. Така, да. Ето тук е бюро, буквално бюро. Вече сме си метнали нещата. Това не знам какво е. Това е мини бар. Добре, а къде ни е гардероба в такъв случай? Може би е онова там, което мисля. Христо! Това ще го остава. Така, това е мини бара. Аз мислех, че е гардероб. Ето тук ни е леглото, тук имаме за Дари легло. Шкафчето. Да, това е за Дари. Леглото и айде време. Чакай, я гледай колко много лампи. Това тук ще... Какви с тия работи, бе, що не мога? Между другото... Чакай да пусна всички лампи. Така да свети. Много яки тъпи. Яки, да. Ето 5 са, да. Това ни е леглото.
Имаме си или миризливка, или там как ми се викаше. Но искам да покажа банята, защото тя най-много ни впечатли. Хора, съжалявам, че съм малко минорна, но ето я. Много е дива. В смисъл цветово много ме кефи. Тук трона да си говориш по телефона. Да, това казвам. Ето тук е банята и тук е към спалнята. Хора, аз лично съм малко забила, защото просто не съм спала и мисля, че се личи долу в кафенцето или там както е. Просто си изтърках поне очите, защото направо ми гърмяха. И имам тия яките огледала. Да, може да си гледаш. Има вода. Да. Кой е? Не. Това е за нас подарък. Да, да, и сега искам само да покажа всъщност най-хубавата част. Гледката. Само хора искам да разбера как се отваря за Бога. 5 minutes later. Нашата гледка към океана. Яко. Ето тук си имаме запиване. И това е всъщност гледката ни. Тук има сол. Сол. Може би предпочитах гледката ни да бъде към вътрешната част на хотела. Но нищо, ние така или иначе не знам колко бихме седяли на тази тераса. Да, ние така или иначе май ще им повече в хотела, не в стаята. Да. Да. И хора, това е като цяло. Оле, щях да падна. Да, това е като цяло. Да знам, доволни сме. Аз просто вече съм супер изморена. Просто искам да си измия лицето, да си взема един душ, да оправя багажа и да си легна. Това ли? Да, във формата на носа е определено. Във формата на човече. Аз видях, обаче и ти това, къде ние трябва да си държим нещата? Много ми е странно. Къде? То това не е точно гардероб. В смисъл гардероб е, ама е някакъв къс. Много е странен вайба на стаята общо взето. Напишете в коментарите какво мислите за вайба на стаята, защото е много странна. И не съм сигурна дали много ме кефи или изобщо не ме кефи. Не знам, пишете. А ние е време да си лягаме малко, да си починеме. Хайде, бай. Хора! Ние се наспахме. И сега отиваме да ядем. Това ще кажеш? Да. Аз мисля, че заедно ще кажа. Да бе, толкова дълго изречение. Малиш колко съм чил. Ма хора, искам само да оцените аутфита на Христо, защото ние много се постарахме да е готин. И накрая се оказа това. Наистина е много готин, крокчетата. Да видят, че съм 8 новен. Обичам количка, обичам футбол, обичам Лейкърс. Нямаше Манчестър Юнайтед. Star Wars. Star Wars просто това... Аз не съм гледал Мандалориан, ама Бебе Йода. Ето ги и моите. И така. А почваме с кенефа, защо? Ами защото някакси тук май най-така ми допада. Тук е най-чил. Я ми покажи хората как изглежда. Тук е най-чил. Това е много странно. Да, защото в очите ми изглежда... В очите ми е много близо пък. Ама и в моите е много близо и някакси... Това е много странно, бе. Какво? Хора, искам само да... Лещата нещо прави. Искам само да похваля Acne Out Biotrade. Вау! Хора, за първи път, ето Христо е доказателство тук, мен. За първи път използвам тия продукти. Това казино. И то така си навзех, за да... Не знам дали е казино, това едва ли. Не, просто искам само и си да кажа нещо наистина сега важно. Че точно ден преди да дойдем насам, даже същия ден, вчера бе, не, вчера ли се пада? Да, както и да е. Вчера, да, си взех неща от серията на Acne Out. Просто исках да ги пробвам. Реално бях и на лекар, той също нали ми ги изписа. Вие видяхте, че почти 24 часа бях с грим. И това в момента изглежда вау, много вау. Не мога да повярвам, Аз много се бях притеснила също, че лицето ми ще е много зле. И даже затова най-много мрънках. Реално не, че толкова ми се спи, а че реално не мога да си махна грима. Та да, искам само и да покажа гривните. Супер яките гривни. Браво, кефът ме. Да, айде да рупкаме. Хора, ние се наядохме, аз не ви снимах, защото имаше силна музика. И нищо нямаше да се разбере. Сега сме на една малка разходка из хотела, защото той е огромен. А ние отдеве нямахме възможност, защото аз бях много изморена. Много ми беше тегаво. Това бушче бъбе, може да се качим и да караме. Така ли? Навсякъде. Ма много яко хора. Може да се качим и да ни закара където иска. Много яко. Трябва да има сцена, защото правят някакви партита.
И днеска по принцип май трябваше да има парти, но няма. Или не знам, нещо не може да се ориентираме. Това ще стане. Аз продължавам традицията на Ици, защото той където и да отиде, нали, в друга държава, пробва колата. Айде да влезем. Влизаме, той е някакво детско, ама колата... Чакай само да го снимам. Бесни деца. Ама не, аз Гледай как изглежда. Чакай. Исках да направя тестване на колата. Между другото, има тук тяхната бира Стела, само че е друга Стела, не е Артуа, ми е Стела. Не е Артуа. Артуа, да. А пък количката, аз на всяка държава, където съм бил, не съм бил на много места, ама даже за първи път сме извън Европа. Няма значение, тествам, за да видя колата. Исках да направя тестинг, ама после може в хотела да направя. Тестинг. Реално какво е? Просто е кола, само че това е все едно без захар. Това е малко е. Ето това е по-странно. Просто е все едно без захар. Да, но не е лошо. Искам само да пробвам това без захар, да видя дали ще... Приготавя с захар. С много захар. И така, хора, разхождаме се. И ако има нещо, ще висни. Може да се стигнем директно в стаите, гледай. Да, би трябвало по принцип. Много са яки палмичките, много ме кефи как ги осветяват. Много готино се получава. Днеска със сигурност ще е по-chill day, защото сме изморени. Още не сме сигурни точно каква да ни бъде програмата, така да го кажем, но от утре вече ще правим някакви по-интересни неща. И става много студено, така че спирам! Добро утро, приятели, и от ден. Официално ден първи, нека го кажем, защото вчера беше много странен ден. Мисля да го изключиме. Ден втори. Не, добре дошли от ден първи. Не, вярно, това е ден втори. Не, ден втори, ден, официален ден първи на това прекрасно място. Хора, много е яко бе. Имаме, значи, закуската от 9 до 11. Ние вчера викаме, ние ще дадем 10.59, сега 10.54. Леле, колко сме точни. Але хора, да, днеска е деня, ето има хора, разхождат се, тук случват се някакви работи. Много яко, много яко. А вчера по това време бяхме тук и лежахме там на това, защото... Умрели от гъдъл, да. Искам само да си похваля, лицето ми е много добре. Много добре ми изглежда, има само една пъпчица. Но това е, няма проблем. Като имам предвид, че вчера седях толкова време с грим, в момента изглеждам страхотно. Сега ще папкаме и ще видим какво ще правим, ще ви кажем. Има 5 минути газ. Ами хора, вижте какви сме машини. Взехме си пачалинки, капучино и там яйчица. Яйцето е тъкмо излюпено, защото имало едно... Количка, тук кюфтенца, много добре. Много добре. Дай, Гепи. Браво, мой. Браво. Хора, отиваме на плаж. Колко съм як. Ей, Аз съм Пикачу. Това не е Пикачу, това е друг, ама е от Покемон. Да. И сега отиваме малко да си попечем до петата. И после къде отидохме? Ще отидем в другия хотел да го разгледаме. Така че ще ви снимам. И така, време да ви покажа малко от басейна. Но това е втория или третия. Хора, ето тук трябва задължително да си направя снимка. Жестоко. Брутално. Ето тук. Виждаш ли? Трябва да се научиш да усещаш местата. Аз съм ги усетил, с това съм те довел тук. Ей! Trendway Travel ни закараха тук, така че... Не ни закараха, ни докараха. Не ни докараха, ние заедно с тях. Вици, тук палмите също искам. Как искам да стъпвам? Ми давай, направи го. Бъди смел. Я искам и аз. Ей! Левичка, джуст. Много яко тук при палмичките искам. Това е перфектната... Постеля. Това е футболна трева. Не, това не е Райграс. Това не е Райграс. Много яко, хора. Добре, е футболна трева. Тази част много ме кефи. Виж тия колелета ги карат в водата. Да, между другото. Спирам, защото има музика, а там хората тренират. Здравейте, това е бубето. Там е аутфита. Ама то нищо не се вижда от тебе, чакай. Така. Това ти е аутфита. Това е гривна. Така. Това са кроксчетата. И отиваме да ядем. Това влог е само как отиваме да ядем. Само как пуцаме общо. Но нищо, спокойно, ние бяхме там преди малко. Ама не знам дали сме снимали, защото пък аз си правих снимки за Инстаграм. Да. Ама това сега включване е за друго. Дай сега. За какво е включване? Така, включването аз даже направо ще го пратя на мама. Добре, да разкажем. Разкажи сега вица. Те ни го разказаха на Разсмей ме и спечели 20 лева.
Обаче там го разказах с Фукар. А ние ще го разкажем с диджей. Един диджей влиза в църква и казва: ей Боже, ей 6, ей 6, ей. Раз, ей. Който разбрал, който се занимава с това, ще е смешно. Колко им е скучно в коментарите. Хора, това е вечерята. Не е вечерята. Обяда. Тайния обяд. А какво е след обяд? Не знам. Това е ядене, което представлява ориз с някакви кръгли неща. Салатата, да, хлебчета, картофи и исках лимонада. Понеже английски ми е толкова добър. Това е спрайт с мента и лед. И това ми е лимонадата. Ама защо ти казва? Лемонейд. Лемонейд, спрайт. Не, аз казах лемонейд и те... И аз викам, спрайт, лимон. Нали, тръгна да обяснявам съставките, ама... Айде, после се включа. Този кадър специално за нашият прекрасен кум Жоро, защото той обожава сок от вишна. Жорка, погледни. Такът лети и лигичките. А сега, хора, отиваме към другия хотел. Хайде, let's go! Хора, стигнахме в другия хотел. Суис хотел. Още нямам наблюдения, защото пък... Аз имам, влязохме малко по-шано е влизането, такова по-сейф, по-лично е, И павката седа е пред камерата, ушким случайно. Да, няма, аз се започнах. Пак е. И сега ще го следа постоянно с камерата. Да видим какви впечатления ще имаме и ще се включа. Добре, в този хотел продават, подаряват, не знам, шоколад. Много яко изглежда. И тук има още шоколадови изделия. Йоана, какво правиш тук? Мислех, че си на работа. Това е лобито и сега излизаме. Ма тук има сцена. Дали? Наистина ще го копирайтнат, кажи ми, да знам дали да спирам. Там има сцена. Къде е нашата сцена? Кое е сцената? Ето я, там. Да. Я да видим и басейна. Павката и Цвети си лафат с един египтянин. Нещо май се разбират за камили. Да купуват цвети за няколко камили. Нали такава и тук има цената? Да. 10 камили павка. Че 10 камили това си е много? Айде и сега отиваме горе на партито. Let's go. Виж, watch your step. Уоу. Тук показва, че трябва да се прибиваш така. Watch your step. Step sister. Watch your step. Step sister, I'm step. Ела си тук. Ела си, G. Ела си при мен, G. О! Гугучи, флиц! Я нервно. Много сладка, бе. Съм котка. Това е котката Гучи. Здравей, Гучи. Много си сладка. Много яко. Много яко, хора. На нашото частно парти, хора. Дойдохме на частно парти. На моето частно парти влизаш без покана. И се напихме. Рязко спря партията изведнъж. И сега го сменяме. Къде отива? Ето го самолет. Помислим. Ако не сами ще си направим, бе. Колко му е, бе? Лаптопа носиме, бе. Не. Приятели, в този хотел, освен всичко, има и забавления. Тук има много бесен турнир между титаните. В левия ъгъл. В левия ъгъл е Христо Борисов Стефанов с прякор, все толкова познат на нашите зрители. И цака мадафака. А в десния ъгъл, както казах, неразделната половинка на Христо, великия Павел Тихомиров Колев с прякор паки-лаки. Нека видим кой ще спечели. Айде, в моя влог ще бъде от тая точка. Кой спечели тая точка, печели всичко. Браво, бе, Ици, бе. Браво, бе, скъпи, бе. Хора, сега играем на турнир. Гледайте. Чакай, сега след малко и аз влизам. За 2 минути, защото толкова. Това беше от мен. Чао! Хора! Нещо се случва. Само ще кажа, че не е само тя. Да нямаш предвид и Даниела?
Какво правиш? Записвам баджанака. Баджанака! Що си се нагъзил? Защото съм в гардероба, за да се изолира звука, защото нямам... Заглавието ще бъде и цака се завърна в гардероба. И така, хора, добро утро. Така се събудих аз. С изречение баджанака. Аз съм Холмър. Да, дай колко съм умрела. Айде да ядем, че пак е 10. Отиваме да ядем. Хора, вече сме на басейн. Аз снимах ли нещо за добро утро, бе? Да, как записам реплики. Да. Добре. Вече сме на басейн. Ние вече втори ден подред с Христо играеме на тукашните игри в басейна, които са да се мятаме там във водата. И е много яко и си намерихме нови приятели. Вече имаме един шефа, защото казва на Христо: бос, бос, бос! Hello, бос! Дал $10 и той е роб. Да, Христо му даде $10 и той вече умира от кеф. Ама той е много готин, оплаквани са тук нещо, някакви работи. Понеже сега са в техния празник. Празник ли е? Не знам ли е празник. Празник, не знам. Обичай, да, Рамадан. И даже с нощи, като се прибирахме от партито, касичката се вижда, касичката, мамка му, италианска касичка. Така, както и да е. Та вчера, като се прибирахме от партито и имаше много мъже, които се разхождаха по улицата. Много ми е интересно какво представлява този обичай. Така че, може ли някой да ми напише долу в коментарите, наистина ми е много интересно. Или просто мога да разпитам някой тук, обаче няма да се разбереме. Аз с мен английския ми е много куц. Така че да, ако ми напишете в коментарите, ще ми е много интересно да го прочита и да разуча. Или просто мога да питам чат GPT, това също. Не, искам някой, който си го е изживял. Така е по-добре. След малко трябва да се качвам горе, да се оправя, да си правя косата, да се преоблека, защото имам да снимам полуред и рокли и трябва да изглеждам подобаващо не така. Какво е това? И ето го и Ицпици, който си чилва. Много яко. Чакайте, хора, че забравих. Тук до нас има... Чакайте да спина. Та, хора, тук си имаме едно семейство китайци, дето много им се кефяме с Христо. Те са 6 деца, едното е бебе и всички останали големи деца помагат. И, много са яки, много фенси семейство. Там е боса, не като при нас Христо. Има си истински бос. И, много са готини, ще ви ги снимам. Приятели, вече сме на обяд. Папа кашицко. Каварма от октопод. Тук. Да, кавармата от октопод, да. Тя е интересна. И кебабчета и кюфтета. И аз съм с кебабчета и кюфтета. И виж как съм си хванала вилицата, защото пече слънце и гори. И си взех пак от импровизираната лимонада, защото с кола върви брутално. И ние също сме на романтичен обяд. Ей, много сладко. Моят мъж го направи това. Кое? Че пожела да сме отвънка така двамата на Само съме. ти кажа, че ти е жега. Жегичка е, ама е готино. Приятно е, много е приятно, много си сладък. Снимахме лорети и си викали. Ици беше впечатлен. Смятате, що Ици беше впечатлен. А ти не беше впечатлен от мен? Аз имам железни нерви. Христо, първо, че има железни нерви, второ, че започна да снима невероятно. Аз винаги съм можел, просто сега реших да ти покажа. Добре, за моите изисквания. Трябва постепенно да се показват За скилове. моите изисквания му отне време, но Христо беше абсолютно впечатлен, че за... Чакай, така трябва да снимам, защото да те вижда с теб ще видя. За 20 минути успях да сме на 4 визии. Аз бях по-впечатляващ. 4. Тук кой е по-впечатляващ? По-впечатляващ. Напишете долу в коментарите, а ние отиваме на бич парти. Айде, ще видим след една стотна. Втората линия е Парцел Аква, където е аквапарка и е по-гатичък. Задължиха ги, който си оправи хотелите, ще вземат. Скъпи приятели, намираме се в най-луксозния хотел. Сега минаваме от тук да пилкам. Много по-луксозно. Наистина много яко. Мисля, че ще ми отива да живея тук. Бих свикнала. Чакай малко е така да покажа крак. Тресени лукса, жестоко. Ици, може ли да живееме тук? Да, ние всъщност живеем, това е нашия хотел. Всъщност трябва да ви признаем. Сега се намираме в най-луксозния хотел. Много обичам и лукс. Мразя те.
Те са златни, всякакви парутка Филип Лейн, Гучи Форема. Хора, подарявам ви яка гледка. Да се чувствате. Много яко. А ние се редим, защото отиваме на парти. Хайде, диджей вече излезе. Най-якото и най-щурото парти в цяла Египет. А тогава що шепнеме? Защото отихте партията. Хора. Ма какви са тия гледки? Лудница. Лудница. Тук надясно сънсета, на запад виждаме слънце се залязва. Леле. Поглеждаме на изток, море. Моренце. Абе, защо ми припречваш пътя? Аз как да мина? За да не ходиш, Ниско бой. Ма. Много яко, хора, влизаме. Целият цирк Балкански е тук за нас. Много яко. Ици, има пиене! Хора. Много яко. Къде е любовната клетка? Това е любовната клетка. Ела да влезнем. Вече сме в любовната клетка. Хайде да се поцелуваме. Хайде. И така, скъпи приятели, това ни е вечерята. Така само отгоре я снимам. Суши! Те се наядоха, аз като се нареда за това по суши, но мисля, че си заслужава. Сега ще опитам и ще ви кажа. Скарили обаче скарит много гадно, защото трябва да ги разтварям сам ръчно. Не се ми разтвори. Ти пък и ти, ако искаш и в устата да ти го сложат. Искам. И почвам да ям, защото пак ще ме чакат. Всеки път ме чакат хората. Писна ми. Как е? Много добре. Много густо. Добре. Хора, така са богаташите. Я гледайте с колата. The wrong way. И си пак казва неки глупости. Да. И сега си отиваме към хотела. Уи! Часа е 4:05. Да, ние трябва в 4 сме долу. Вчера не знам дали снимахме как легнахме, но сме готови за пустинята. А тя се гримира. Самолетът ще лети без нас. Как бе? Нали ще се гримираш в самолет? Ами да, но се притесних. Ще има турбуленция, ще има... Еми то трябва да има турбуленция, защото... А сега по пясъците с белите обувки ли? Да. Взехме си такава закуска за пътници. Какво има вътре, покажи. Сандвичет. Хора, ние пихме от 9. Казвам от 9, защото са минали 3 часа. И точно защото са минали 3 часа и сега се чувствам... Чакай да тази страна, защото... Сега ме е цъкнал алкохол. Там не се вижда. Алкохол, ето в този момент ме е цъкнал. О, не, пак трябва да ни барат. Пак Няма, тук само огън, пак ще ни барат. Сега ни бараха по патките. Какво? Нищо няма да се чува! И ти, я кажи сокчето с какво е. За хараба. С глава. Деца, ето. Може да се представя, това са деца. Няма проблем. Спогодни, че са малки. Приятели, в момента се намираме в бус и сега отиваме към пирамидите. Ма хора, тук стават някакви много тежки мазаляци, гледайте какво става. Направо е страшно. Има ли? Няма ленти, няма никой. Аз съм потресена. Прекъсваме това невероятно приключение, за да ви кажем да се абонирате за канала, да харесате и да сте живи и здрави. Не, шегуваме се. Не се шегуваме, но също така се включваме и за да ви напомним да използвате нашите промокодове Христо и Николова 200 в Betano.bg за 200 безплатни завъртания. За новорегистрирали се, това е много важно да го кажем, след верификация. И да не забравим да ви кажем да бъдете отговорни, да играете отговорно и да играете само с пари, които можете да си позволите да загубите само за забавление и така. Да се върнем... И да сте над 18 години, моля. Естествено, да се върнем към пирамидите.
Айде! Стигнахме на... Виж кучета. Гришковци. Къде? А дайте ги гришковците. Сега ще се приближим, хора. Много яко. Хора, все по-близо сме. Много яко. На пазар. На пазар. Всъщност, ето, защо дойдохме. Кое? Сега ще си купим всичко, от което нямаме нужда. Обаче искаме там при дрехите да иде и сега ще ви снимам. Хора, това е туториал. Това си на 0,5. Ема много яко. Сложна работа. Малко ми сме така главата. И сега те по челото. Yes. Вече сме... Тихо бе. Вече сме готови да яздим камили. Да. Я снимай кон. Кон бе, кон. Аз снимах. Пирамидата. Ето я, да. Чакайте така да се обърна. Ма не бе, ето е тая. Тая е най... Да. Не, тая е втората най-голяма. Има ли? Има, да. Да, сега отиваме да яздим камила. Да. Ето ги. Миличките камили. Мале, много са интересни. Мили камили. Мале, как смърди. Мале, изморих се. И аз слушам. Това само ми прави жега на главата. И на мене и не мога да Направих ни туториал как да ги слагаме, аз не научих. Аз го снимах, така че спокойно ричи. Аз, понеже братовчето ми ги поръча такова и му снимах туториал, така че ако си пусне влога, ще може да научи нещо, не само простоти. Браво, Иско! Наснимахме се с камилите. Сега идваме на най-голямата, Хеопсовата пирамида. Айде, тук е пълно с Шакира. Викате Шакира на бубето. Да, аз съм Онзи камелиста и вика Шакира. Вика, you're very lucky have this pretty girl, Шакира. Мале, сега как се прещем? Сега ще се прещем като египтяни. Да. Гав? Да. Така от нищо. Пичове. Да. Чил е тук, готино е. Чиламе си на пирамидите, вата. Ама хора, през цялото време на Ици камилката пръцкаше. Тя беше като мен. Пръцкаше по това. Хора, искам да ви покажа нещо. Мацинка, убей. Убей с туалета. Не знам. Малко е тесничко, бе. Ако ще може да се изправя. Опа, тук не раздържа. Там назад слиза. О, скараха ни се без видео. Ама нищо. Ими това е. Това е. Жега. Скараха ни се да не снимаме, ама какво? Ще направят. Какво ще направят? А тук е яко, тук е имало 100%. Поне 10 лева за крошите. 12 лева. Виж как става жега? Яко, да, яко се сваряваме вече. Аз мириш и на камила. Мисля, не си да ти го казвам, ама. Еми, Бубе нищо не изтърва. Така ли? Да. Щеше да умреш от гняз и от жега. И от ужас и потрес. От ужас и реално влязохме в тази безплатната малката, за да видим какво е в голямата. Просто на голямата пътя е 70 метра, а тук е 18 метра. Ама какво беше? Какво? Еми тясно ходиш по един тунел и после стигаш до една стая, дето е врящ котел. И това е. И си тръгваш директно нагоре. Ние тръгнахме нагоре и някакви рускини почнаха да слизат надолу. И да може да се разминем. Те вика, чакай бе, я чакай бе. И ако има да се разминаваме е тегаво, иначе Не. ако си сам е добре. А що е задъхан тогава? Защото съм стар. Имам преди супер стар. Вижте това куче къде се е качило. Бабе, аз мислих, че този свинкс е по-готин. Що бе, какво му е? Чуке! Ау! На! Скарабея. Аз не съм съгласна. Иначе тук пак джунджурийки работи. Камъни. We have a small, we have bigger size. Yeah.
Не си много очарован. Скарабея, пада с катера. Сега влизаме някъде. Къде? Нямам идея. Но е много ясно. Това ми какво? Някакво стате. Мислих, че е по-голям, наистина. That's what I said. That's what she said. Айде, ново 20. Thank you. No. Жестоко бусче. Отиваме на Нил. Юху! Сега ще се водим с лодка. Къде се въртиш, бе? Качай се, значи тук. Ти се въртиш. Но върта се, за да ти е удобно. Хора, ние заспахме за малко да изпуснем. Нямаше да изпуснат. Да, бе. Сега ще е страх да се качиш на лодка. Ще можеш ли? Тук от Титаник. Добре. Сега ще ви снимаме отвътре в лодка. Аз всъщност мислих, че сме в тая яхта, пък ние сме в лодката. Чакай сега. Hello! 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 Чай да не платна нещо. Опа! Тук ще играем белот. Яко. Опа ни платната! Опъваме платнището. Бордаж! И потегляме. О, това е яко добре. Това мисля, че ще ми бъде любимо. It's nice time. Да. Най-малкото, защото сега ще се седиме на мекичка и ще си почиваме. Дали има крокодили, тук няма крокодили, малко по-надолу има крокодили. Да. Искаме да видим крокодил, това беше мечта. И да ни захапне. Да. Крокодил е гене. Приключихме разходката с лодката. Каква цивилизацията, я гледай там. Хора... Направо ми се наду от главата от тия бибити. Първо, че ми се наду главата, второ, че е супер мизерно. С сърцето на бъде. Чакайте, че тук ми прекъснаха снимането на материала. Един музей вътре мога да се снима на всяка, освен в една стая. Ние ще снимаме. Само в тази стая. Какво ще стане, а? Какво ще стане, а? Казах, че няма дуспът, няма пеналти, няма наказание, така че тайно ще снимаме. Да. Какво ще стане? Какво ще стане? И после, хора. Аз ако трябва да... Ето, изключително честна съм. Аз не съм особено голяма фенка на музеите. Някакси не мога да го... Тук просто ще видим нещата, които са били в пирамидите. Да, но не мога да го усетя. Ако го видя на място, примерно конкретното нещо, много повече бих си изкефила, сега не... Пък якото е, че пирамидите си ги запазили както са и не са ги направили така все едно цивилизовано, все едно. Да, автентично е. Ето това ме кефи. А какво е това? Вижте, хората държат някакви работи. Искам и аз. Сега ще ми дадат. Добре, дай на нас сега ще ни дадат някакви работи. Ще ви ги покажа и така. Яко е, какво я виж? Камък издълбан. Ама просто е яко, защото е на много години. Да. Слави Трифонов. Ай, това. Научихме как се правили статуи, но няма да ви кажем. Добре, гледам рейлера. Ама хора, много е странно. Стоим тук и снимаме някакви умрели хора. Да, много е... Все едно сме в гробището. Реално ние в момента сме в гробище. Ние сме в гробището и такива, виж му... Да, това е умрял. Иначе яки и такова. Какво става, чита? Бяхме на музей. Погенихме с малко в музея. Пихме кафе в най-якото, най-дивото кафе в страната. Не, но ще ходим на някакво кафе, казаха, ама не днеска, ми някакво цел ще видим. Да, и си тръгваме сега. Генг. Цвети пак струши някой лев. Да. Хора, тя е луда, навсякъде харчи много. Яко харчи. Не е вярно, няма. Парите са относително нещо. Те са просто хартии. И сега си тръгваме към летището. Риксус. Шарм ел Шейх, най-доброто. Нямам търпение. Да. Стига ми толкова Кайро. Впечатлени сме от камъните, но предпочитаме лукс. Сега ще кажа, че съм пак и... Не, ужас е тук, направо аз не мога. Ако живея тук, ще съм убия на Скандално е, стига.
Мръсно. Ма най-интересно ми е наистина как по улиците как карат. Просто това ми е най-интересно. Ей така, гледай. Сега ще ви снимаме по пътя, само да видите пак за последен път. С отворена врата не можа да ви снимам. С отворена врата е вързана с въже, да не му такова. Няма една кола, която да е в адекватно състояние. Те всички да са отчукани, блъскани. Има 2 БМВ-та и 2 Мерцедеса в целия град. И миришат тук. Май сега ще ви снимаме да видите как карат. Как миришат. Ето, страхотното движение. Тук е добре. Тук сега е добре, да. Гледай моторягите, няма един с каска. Какви каски? Всички ти попиткат. Гледай, то няма ленти, няма нищо. Няма, минават си. Страхотно. Феноменално. Тия пушчета са най-много. Сега е малко... И бибитката. С малко си... Влизаме в задръстване сега. Лудница. Я да видя тук дали се вижда. Да, нищо не се вижда. Това се вижда. Чакай. Стой да видим какво. Egyptian police. No police, please. Ето така изглежда една средностатистическа египетска кола. Дай, ето така за такова. Ме глупост изобщо не изглежда така. Така изглежда. Ето, погледнете, няма хора, няма здрава кола. И само се свири. Ние постоянно се блъскаме. Какво се случва? И как пресичат? Пресичат, скачат като... И аз не знам като какво, Добре ли е това бушче? Няма? От нас се събраха, виж. Добре ли е? Те сега бягат от задръстването на горя. Да. Вижте си таки са. Изчукани. Ето тук идва бус. Те се качват. Тук пазара. Ето нашите колеги. Да. Това е колега. Ще ги... Това даже се сби с някой. Сбиха се. Те си изтепа. Снимай, Христо, снимай. Гледай, видео как се качи. Тие се сбиха. Да. Това беше добре, че го факт. Няма място в 9-4 и се блъскат. Направо не мога да повярвам в вас. Я гледай си. Остат. Илиенци. Лудници. Верно лудници. Много яко. Хайде, измъкнахме се малко от някакво задръстване. Да бе, сега ще се напиеме в много. Сигурно. Ето това е средностатистическа египетска кола. Ма как се движи? Това е движението. Ето, ако искаш да се включиш, бибиткаш. Ето. Искам само за 2 минути да се оплача. Как се казва летището? Така. От 4 часа сме в скапаното летище в Кайро. В момента е 7:30. Ще убия някой. Или себе си, или някой. Тук сега минаха 2 работници. 2-3 пъти минаха да ни се подиграят. Повече няма стъпа. В смисъл беше готино. Благодаря. Изкарахме се страхотно. Но моето кръче, обувките, леж. Само ще кажа, че ти обувки си ги взех ден преди да дойде. Леж. Кръченцето ми няма да стъпи. Не мога повярвам. Наред. Ние сме щастливи. Чакаме се да дойде. И аз пазя ръка. Погледнете горките хора. Погледнете ли, да. Седат и чакат. Нямало гориво, пък после не знам си какво. Бегай. Бег. 8:07 е. Най-накрая сме в самолета. Как Кем 8, Кем 7. Много сме убити хора. Ще снимаме... Утре. Утре, да. Да. След 20-100. Да.
Добро утро, скъпи приятели! Както ви казахме, ще снимаме сега, а не вчера. Няма значение. Аз няма да говоря, аз ще гледам. Ти се подсказваш, искаш ли? Наричам на Виктор Ергена. Да, както виждате, не знам дали виждате, ето така може би се вижда по-хубаво. Вече сме се приготвили, защото ще ходим да какво? Да караме АВТ. Или АТВ. АТВ. Точно така ще ходим в пустинята, ще караме АТВ-та. Много е яко, аз това много го искам. Чакай да снимам. Вижте каква е Мацурана. Прична турист. Еми, това е идеята. Ма готино ли е така? Напишете в коментарите, защото се чуя дали не е прекалено. Готина. Аз готин ли съм? Много си готин, чакай да те снимам. Аз съм нормален. И ти е с много яки дрежки, много е... Гледай, official boy. А сега отиваме да папкаме. Айде. Хора, качихме се на количките. Ма те бързичко карат. Да, поне с 10. Струва ми се много бързо, гледайте. Защото гледаш назад. Искам само хотела. Хотела искам само. Хора, това е втората част на хотела. Толкова е това е другата величествено. част. Не е това. Hello. Шефа ни каза на къде да ви карам, ние викаме на къде ти закараш, хайде към плажа и той тръгне. Ама аз много искам да видим плажа, ето сега излизаме. Да, отиваме към плажа. Айде сега ще видим плажа и утре ще кесим на плажа сутринта. Да, искам да прилипките. Кенди шоп. Ние нямаме представа, често казвам на къде отиваме, но пък се тая, тук навсякъде е яко. Ами ще ви снимам плажа, айде. Ако стигнем там, защото не знаем на къде ни кара. Така е, да, дано. Хора, ето тук, не мога да... Тук са вилите, дето са отделно, идваш си само на вила, брутално, къщичка. Да, редите, златни. Брутално. Ама имат хращите и не могат да се... Да, вилите. Но да, те са така спешъл вили. А пък ето там е моето. Ето ги вилите, да. Другия път на вила, бобе. На вила другия път. Гледайте, леле, колко яко колело. Леле, колко яко. Еми, много, аз съм много впечатлена. To the beach. Окей. Разбира. Добре, приближаваме плажа. Тук дечица си ритват. Ей, добре, хора, слизаме. Приятели, стигнахме. Лудница тук, направо не знам. Ние тук една седмица не ни стигна да разгледаме. Това е на 4-5 ден, чак сега го виждаме това нещо. Уникално. Тук си има шатрички, оттам може да си купим дрежки, шнорхели. Айде да слезем до плажа. Да, това всичко тук си е в хотела. Казвам ли, че морето е такова, че гледаш се виждат рибки директно, немо, мемо и такива. Да, и аз не мога да повярвам, че всичкото това, което сега ви показваме в влога, реално е... Всичко това е в един хотел, той е като мини град. Да. Направо е жестоко и хората, работниците толкова са велички и добрички. Как плажа един път, какво? Мале, тук хамачета, това. Ние стоим там на басейна, нищо и басейна е. Защото и басейна е яки, има активности. Да ни мине кефа на басейна и сега почваме да идваме тук. Днес АТВ-та, утре идваме тук, други ден си ходим. Ще го измислим. По-други ден се тръгва. Леле, на мен не ми се тръгва, ужас. Цак. Ой, ами сърцета. Много яко. Мале. Имаме си кей. Виж този остров. Шикей. Остров е на Саудитска Арабия. Кой? Там? Ще не знае. Значи, от тук виждам, че водата е много бистра. Мале, ма това сърце там е много яко. Да, може да си направим някой снимка. Ами, айде. На сега ли? Ами, утре. Да, чакайте, че ние се отговаряме. Да. Сигурно няма да са най-напред. Със сигурност няма да са най-напред. Като ма по-навътре, ако идем и с шнорхел и ще ги видим. Обаче не съм къде мога да бъдем. Пак е тук. Явно там вече е опасно. Да, но има. Мале, много е яко морето. Синьо, такова тъмно синьо. Назад е тъмно синьо, тук е по-зелениково такова. Абе, много готино изглежда. Защото никога не съм стъпвал на... Нападение!
никога не съм стъпвал на друго море, освен българско. Така ли? Не, на гръцко. Ами аз не съм. Не, аз само в Черна гора също. Да, излъгахме тук голямо. Добре. Да. Това е. Поразправихме се, знаем утре скаутът на какво да правим. Много е яко. Вижте, на море. Абе, много се щастлив. Какви момента? Да. Това ни гледат хора. Да. Ами хора ще ви снимаме като... Не знам, като се случи нещо интересно. Да, сега като ти на АТВ-то. Направо ти да да, направо. Айде. Това вече сме готови за сафари. Аре да те вода на сафари. Да, аз обаче направо... Да, много е тегаво. Ще умрем от жега. Много е тегаво, не мога да дишам. Обаче после ти влиза песенка. Ще ми влиза, че песен по дупките. Добре, хора. Включваме се като затръгваме. Батака, марафака! Ура! Лутница е, обаче много бавно кара. Много бавно бе, айде дайте газ. Искаме още. Ама виж по-ините. Леле. Ледката е брутална. Това беше Малко тук. Ама то направо. Яко. Дали чуваш изобщо? Чувате ли? Чувате ли ни? Не мога да дишам с това. Готино е, готино. Там ми вика Шакира. Гледайте, това е готино. Ей, кай! Амини! Там дойди! Сега спряхме, защото има пешеходци. Ици, как е? Не тръгваме ли? А ние затънахме, май. Ами виж, да, съм до край газ. Защото сме в... Я стой да не. Хора, нещо се случи. Гледай как тичат. Дай. Или те не са ви спрели? Ма много са яки фамилите. Аз съм до край газ, не мърда. Дали? Тръгвам. Добре. Продължаваме по план. Сега хора, след АТВ-тата, т.е. те са отпред, най-вероятно след малко пак ще се качим, но спряхме за тукашно... Ити, това кафе ли е? Какво е? Тук ще пием чай с бедуините. Ето тук ще пием чай. Аз запитах какво е бедуини, той каза циганите на Египет. Не знам каша. Това ще го оставя. Ха-ха-ха. Еми не, то е така. Готино. И смисъл интересно изглежда много. Аз не пия кафе. Яко. Ема интересно. Какво? Леко. Чакай. Се пуснем. Леко. Цвети ли? Леко се пуснем. Ти ми каза постепенно и аз постепенно не може повече. Няма, не е предсака. Между другото, точно нашето е предсакано, естествено. Като ни засили беше яко. Постепенно ще тръгна. Нашето, понеже се предсака, нещо се случва и не ни дава газ. И човека там, който си е от АТВ-тата, застана зад нас и даде яко газ, беше много яко, ама беше на момента, нямаше как да си изкарам телефона. Ето тук вече ни доставят кафенца, ей. Хора, прибираме се! Свърши това шоу. Ще ви разкажем това от него. Готино беше, ама не е нещо, кое знае какво. Аз много се дразна, защото караме бавно. Аз исках да е екстремно. Да. Но пък е яко. Защото сме в група, няма как. Да. Може и да има индивидуално. Щеше да е яко, ако има примерно едната група да е екстремна, другата чил. А сега гледай, пресичаме, бе, хора. Ама такова привече рекорд. И има много гадни издупци през себе, като да ви кажа. Ама е готин, ето ги папката и цвети зад нас. А ние си платихме по принцип за всеки да си има АТВ, обаче решихме в последния момент аз с бубата и папката да си е цвети, защото да сме си Ми саме малко тъпо, май. Да, тъпо се е, всякакво минахме тялото, тъпо ще да сме сами, защото нямаше да си говорим. Да, пък така като си лапиме готово. Еми добре, хора!
Оставяме ви и се включим по-късно. От хотела от лукса. Ей, защото ще ходим на парти! Хора, сутринта минавахме от тук, искам само да видите вечерно време. Много красиво. Ето ги видите горе. Сладури. Да, това са вилите. Реално ние минавахме от другата страна. Ние минавахме всеки път от другата страна, да. А от тук с лодката и гледай. Да, има една лодка, малко гондол, където може да си караш. Ей, мале много яко. Официален. Еми, аре, сега ще видим, ще ги питаме дали. Това е най-честото нещо, което съм казвала в този влог. Ици, аре. И аз съм такъв. Ма гледай, тук с лодка ще е велико, да. Сходка с лодка. А за отиваме на вечеря, между. Да, луксозно. Луксозна вечеринка. Думата на... Да. Влога ще се казва луксозен влог. Ами това звучи добре. Скъпи приятели, това ми е вечерята. Ето ли на Христо? Това му е гурмето. Не, между другото, в момента сме в един много офишъл ресторант. На хората, това е ресторанта на хората, people. Да. И сега ще си поръчам чаша вино и ще се наям като свиня. Това е достатъчно луксъри ли беше? И ми е лукс. Ние между другото... Да. Да, разменихме ролите. Разменихме ролите този път. Аз добре ли се справям? Кой се справя по-добре? Аз или Христо? Хора, в момента сме на партито. Малко е там на сцената. Ще има танцори, не знам си какво, но ние ще виждаме само ето тази печка. Защо винаги сядам пред печката? Казахме ли ви лека нощ? Не знаем, но ви казваме добро утро. С кафенци. Триксис. С количка. Както видяхте вчера, ние много се изкепихме на плажа, затова в момента сме тук. Да. Ще ходим при рибките, с шнорхелите. Ма не знам къде са нашите хора. Си изгубих приятели. Сега ще ги намерим и ще се включим. Ето го морието. Ето. Не. А сега ще ходим да се гмуркаме. Ужас, страх ме. Прави си. Много исках да взема на Стефи и камъче от тука. Ма някакво готино, защото тя много се кефи. И сега ни казаха, че не може да ги изнесеме и ни е малко тъпо. Викам, добре, пясък, не. И така, тя много ще да си изкефи. И сега ми е много тъпо. Ама ще ходим да се гмуркам. Кашкай? Да се гмуркам. Приятели, ние някъде преди около час излезахме от водата. Беше мега яко. Вие сте видяли някакви кадри. И защо изживяването беше много готино. Даже не знам с какви думи да го опиша. Просто ако имате възможност да дойдете, да ги видите тези и места, и рибките, и ССТВ-тата, и въобще, нали, цялото това нещо, ако имате възможност да го видите, просто давайте. Жестоко е. Аз много се радвам, че имах тази възможност да дойда и да видя тази красота. Ние вече се печеме. Ето там положението, както виждате, следното. Малко по-късно искаме да отидем в едно много готино кафе. Аз пак забравих как се казва. Но това няма никакво значение.
Не знам дали изобщо се чува, между другото, защото супер много духа. Но да, това е като цяло. След малко ще ви снимам водичката, смисъл да вляза. Обаче не съм сигурна откъде се влиза тук. Искам да си направя много готини снимки. Е там. Е там. Мисля, че ще е много яко. Тук отдолу под мощчето да си направя снимки. И на ето този камък. Но това ще се случи малко по-късно, защото сега е момента да се изпека. В момента трябва да направя тент, защото предните дни нищо не направих. И те хората как ще разберат, че съм била на море? Никак. Ох. Много е тежко. Не е добре. Не е добре. Това масло какво е? На кокосолис. Хора, на кокосолис маслото е велико. Тенче. За как това не е 11. 11. Кажи ти как беше при рибките, бе? Ами много яко беше. Имаше рибки. И няма ме закачи, ще ме сваляш. Между другото, едната рибка наистина го сваляше. А Цвети се изподрала целата, ще кажеш, че на война е ходила. На крака, па на другия крак. Плюс, че имам някакъв лош късмет, не знам какво става. Обаче кафе си разлях върху мене, кола си разлях върху мене. Може би това е знак да пия бира. Благодаря ти, Ицко. Дай себе си. Страхотен си, страхотен. Уникален. Уникален. И така, включваме се по-късно. Приятели, в момента сме на обяд. Аз изех солени палачинки и силно се надявам да са хубави. Бате, къв е този самолет точно сега да мине? Еми това е, ядеме. Так се прави очна линия за 25 секунди. Туториал. Отиваме във фарша с едни колеги българи, дето видяхме. Аз не се харесвам изобщо. Защо ние се мачваме? Така е, да, не съм харесвам. Малко сме намачкани и затова се мачваме, ама... Абе, спокойно, бе, ще го направим, бе, спокойно, бе. Ба, не се притеснявай, бе, спокойно, бе, сега ще отидем там, бе, спокойно. Някакво много яко кафе ще ви го снимам. Паднал ми е джобът, бе. Ние сме червени домати. Косата, как е? Гърми ли? Гърми ли косата? Сме вече във фарша с нашите нови български приятели. Поздравете нашите фенови. Здравейте, фенови! Това са нашите нови приятели. Да. Намерихме си български приятели. Да. Заменяме всички. Павлина, Сандер, Стела. Заменихме ви. А това ще ни бъде колата за сватбата. Така. И отгоре с целия катун. От сърб. А това реално е кафене с бокулци. Аз така го виждам. Тук има някакви други работи. И си вързах едно шалче на крака и то ми падна. Добре, няма проблем, сега ще си го стегна. Парша, ларша и след малко ще ви снимам и навътре. Тоновката е такава. Изобщо нито съм във вайба на кафето, нито нищо. Не можах да се подготвя и много се дразна. И забравих телефона. Мале хора, вижте. Вижте какво става. Леле. Скандално. Сега слизаме. Тези доста рисковани стълбички. Това е нашата маса. Не съм очарована. Хора, гледайте какви коктейлчета ни дадоха. И бири, но коктейлчетата. Айде на здраве, вече позволявам да пиете. На здраве. Това са за камерите. Това е сега за пред ората да си дадем на здраве. Чакайте, че не мога някакси да нацеля. Айде. Ама гледам в четката. Добро утро, скъпи приятели, от ден последен. Да, направо си е последен ден, защото утре пътуваме рано сутрин. Днес сме на аквапарк. Уи! Днес ще се дрехи си взехме и аз нося все едни и същи. И аз, честно казвам. И имаме ни бели фулови комплекти, след никъде. Ама нищо, до вечера, ако има нещо, до вечера, сме бели. До вечера аз мисля да си сложим бели токче. Хора се облечем. Токче. Значи смятате колко е офишъл. Топче. Да. И ще се пускам с Ици на парзалките. Мен ме е страх. Ици каза, че веднъж преди много време се е пускал на една. Ама аз никога не съм бил на аквапарк. Пускал съм се на някаква парзалка 20 метра, дето беше на Папурите в Плевен. Те бяха сложили басейна на Папурите в Плевен. Това беше преди 20 години сигурно. Давна си е било. Да. И тогава даже от тогава ми тука рамото, защото
Като се спуснах тъкмо и имаше някакъв долу, дето стои така като глупак и се ударих в него и ми се болеше. И му изпърча ръката. Сега ми пука, ама защото съм бил малък, явно е зараснал бързо. Знаеш какво? Да не ти пука. Сега си намерим местенца и ще ви снимам цял ден. Христо, не нарушавай законите, бе! Ето това са нашите места. Хора, Христо се пуска край. А него го е страх. Той мен ме е страх, де. То си е много високо. Не. Втори опит. Първи е Христак. О, и двамата ще се пускат едновременно. Мила, ти е баваш ли с мене? Как беше? Много тъпо, защото ни позволиха на червената, защото онли манинки. За манинки. Така. Не мога да повярвам, че момчетата ме накараха да се кача догоре. 7 етажа. Това е ужасно. Леле, това е ужасно. Леле. Готов ли си, папка? Леле. Чакай, горе там е. Там е Цвети. Let's go! Как е честото? Пригодно. Без да викаш. Хайде, Ицачи. Успех. Мале, страх ме. 3, 2. Богом, моя любов. Тъмницата. Бумето е тя ли? Не, тя не иска. Аз слизам. Не ми се отвориха краката, обаче спрях да ги... Да, и на мене. Можем, като падаш и изтегваш. Да. Това е следващия атракцион. Ето това синьото. И сега Павката и Христо заедно прегърнати ще излязат от тази дупка. Леле. Не ми изглежда безопасно. Много е трудно да се излезе от това. Айде бе, патенца. Чувам гласовете им. Чувам крещене. Какво става? Това беше Христо. Кой ще излезне? Леле. Уху! Стига, дори и бабата слезна. Аз такава ли съм бъзла, бе? Според мен ги е хванало страх и са се отказали. Те са. Бай, детето се качи. Направо ужас. Срамота. Ого. Омръзна ми. Чувам ги. Дечицата как си играят? Там се въртяхме така. Да, бе. Не. Просто място трябва да се допълваме. Аз е така се побутаме. Така ли? Да. Пак. Не бе, имаше много нови работи. Да, гледаш си интересно. Абе да, бе. Дойде и моя миг. Ама ти сега се пуснеш на най-лесно с душечето, държиш се, седнала си. Ама и така за мен е много, мен ме е страх. Да. Супер ще е. Притеснявам се край. Вече е страх.
Хора, може би предното видео видяхте, че съм сърдита. Всъщност беше много яко. Благодаря ти, любов моя, Яко беше, че... яко беше. Аз ти казвам. Ама той му успокояваше през цялото време и отгоре човека вика: защо те е страх? Защо те е страх? Тя седа... И просто така... И треперех, не знам, просто много се изплаши. Той има това голямото. Беше яко, беше жалко, яко. че не сме взели нещо GoPro, мога просто да снимаме, ама е това дебелото. Там просто влизаш, той е като басейн и трябва да доплуваш до входа, което е тъпо, мен ме дразни. Да. Реално... Не знам, ама аз много се изплаших, ама пък беше яко и сега искам пак. Ето, да. Да, тя е. Дали е тя? Или детето са Кристиян? Тя... Чуваш се от... Това беше най-силният глас, който съм чула. Хора, сега Павката и Христо ще се качат на ето тази. Гонят ни, ние нямаме време. Бързо, видеото там. Добре, може и по-мило да ми го кажат, в принцип. Айде, пръв е Пав, а не. Пръв е Христо, леле. Леле. Я, Павката. Така ли? Чакай, че Павката се спуска. Леле! Какво стана? Първото спускане е гадно. А защо винаги казва, че нещо е било най-доброто, само когато аз и Цвети не се пускаме с тях? Скъпи приятели, сменихме обстановката, вече сме на плажа, защото ни казаха, че на този плаж, понеже сега не сме на онзи, на този плаж можем да видим рибките по-хубаво. Да, ние буквално е тук влязохме и се виждат рибочки. То е мега плитко, Ето. Още тук се виждат рибочки. Ето една рибочка. А пък там ще има и коралче, моралче и ще ги видим рибочките, ще ги снимам. Да, аз мега много изгорях. Тя е много изморена нещо. Много изгорях и малко съм изморен. По-скоро съм тъжен, защото утре се прибираме. И аз съм тъжна. Това означава, че пак трябва някакви 30 неща да се случат. Колко много рибоци. Мале, верно съм много. Ио е. Що ио, бе? Мале, ще наистина са мега милиарди рибоци. Нали ти са шарени, бе? И сега ще ги видим отблизо. Да, и ще снимаме. Айде. Тук идваме вече на големите рибоци. Риба меч. Но тя наистина е риба меч. Какво острие има? Острието. Вижте! Змия ли е това? Еми, не знам. Може и да е бумеранг. Прилича на бумеранг. Абе... Това е бумеранг, бубе. Дали? Прилича на бумеранг. Някога хвърлил. Балил май. Да, бе, кой ползва бумеранг? Еми да, ама виж колко риби. И някога виждал ли си бумеранг на живо? Да, съм имал. Абе, имам. Много си яка тук. Е страшна. Какви сте чапли, бе, я ги гледай. Не бах ти. Ще спукат малката риба балонче. Ще спукат малката риба балон. А виж, там има много други. А ние какво се кефим на малките риби? Давай да ходим при яките. Айде. Яките големите риби, бате. Да. А то тук май няма, защото хората ги плащат. А уж тук трябва да е. Вижте скат, да не станем Стив Вървин. Бах ти якото. Те по принцип не са нападател. Можем да го пикнем. Не, защото ще убие. Мале, колко як рапан. Този? Да. Ята бил рапан. Офия там има. Много искам един да се... Мале, мен ме е страх от скат. Я виж какъв е опасен. Той убива хора. Ще ме пробие. Бубе, виж, тия са семейство. Това са такива, май. Ох, много са сладички. Как правят? Що я сваля? Виж каква чиста вода. А тия са полицаите, виж. Да, верно. Това са полицаите. Полицията го гони. Но виж, верно са полицаи. Имат отгоре нещо. Виж как търчи. Яки са рибоците. Ох, ама това са
Това е острието, по BTV. А, виж, има още такива лица. Дай ги полицайчета. Айде. Хайде. А Бубито е възмутен, че не може да вземе рапанче тук. Много искам рапанче. Няма да й позволя, че кажа, че е браконьер. Ще ме затворят, ще ме заключат тук. Ти си браконьер. А не е по-добре да ме заключат тук? Аз това сега обмислям. Еми не, защото затворите сигурно ще са мизерни. Аз да... Кайро. Ужас, няма да мога да си измия лицето, нали? Сигурно. Вижте с жените, които са забулени. Ето там вече има змиорка и това е змиорка. Беше абсолютно също. Също е, да, признавам, значи това не е било бумеранка, е било змиорка. Аз съм те ял. Ял си змиорка? Да, съм те. Да бе, в хотел? Я виж колко е филмар. Филмов си. Филмар. Не е филмар, е филмов. Айде, продължаваме. Тук има сянка на риботите и не искат. Тия полицаите риботи. Искам нови видове риби. Ето е отблизо змиорката. Но тя е някаква слузеста. Отвратително. А това не е ли... Това е плужик просто. Не бе, а това не е ли... Чай, че снимам наобратно. Не знам. А дали ли си не сбил? Бе, това е нещо умряло, бе. Бе, това умряло, бе. Отвратително. Защото се измори. Той насам си има такова. Шатовче. Ето по Ама ние много се обичаш. Ами да. Ама ние се качихме на такава свилата там. Яко. Много яка вода, направо брутално, чистичко си гледаш. Уникално. Леле, много е яко. Уникално е, много яко. Искам да се гмурна вече. Леле, и аз. Ето даже не е много дълбоко. Просто се гмуркаш. Дойдохме до тука, обаче няма риби. Да. Тръгнали си. Това е тази студенина. Да, ой, тук си много як. Гледай, това е як. Нещо на апи. Апи. Отвора много яко. Да, ние бяхме там, обаче там беше също като оня ден. Идва кораб, Титаник. Беше също като оня ден, просто рифа е такъв, не е рязко отсечен, а е така по легато и мога да го гледаш и него, което беше много яко, е така към залеза, много яко. Залеза. Ето и Бубито е много яко на залеза. Ние излизаме. Много е уникално за снимане, чай да под телефон, ще егувам се. Много е яко за снимки и водичката е топла, спокойна, направо много яко. Уникално е. Много е, наистина, може да си видиш тук всичко. Да, обаче си тръгваме, защото трябва да се направим за вечеря. Да, някаква специална последна вечеря. А преди това трябва да си изкъпа, трябва да направим снимки, трябва да си оправим багажа. Чак сега. Не, преди това, след това. Да, ти закрий с ръчичка, да е по-хубаво. Обаче преди това, преди самата вечеря, трябва да се изкъпа. Трябва с Христо да снимаме някакви неща и евентуално да оправя багажа, но може би багажа не, ще е багажа по-късно. по-късно. Нали, тук е много топло, да не би някъде е пишкал? Не, защото е по-плит. Ще се видим, не знам кога. На вечеря. Като покажем аутфит. Аутфитите. Нейти аутфит е много як. Нейти аутфит е жесток. Нормален. Не, нормален. Нормален, няма. О, допенце. Гледайте бруталната гарга. Чай, че не фокусира. Аре бе! Много е хубава. Погледна ни и каза, то стай цак! Виж, има брада. Брутална гарга. Точно до Риксус. Искам само да кажа, че в един от хотелите на Риксус, понеже те са много, както видяхте в този влог, единия, вижте, дават сладки, като влезнеш. Много кют! Мисля да си вземат панза корабейка, ей! Thank you! Хора, искам само да кажа, че лукса прекалено много ни успокои. Окадар ли да пусне? Окадар. Да, пусни Окадар. Много яко. Бай-бай! Скъпи приятели! Барнали сме се за финална вечеря. Да. След толкова дни, така най-накрая ни виждат официалните. Аз не съм, аз съм чил. Не, и ти много си красиви, ще го с бялото панталонче. Много съм чил. Да. Аз чакам да имам ден тогава да съм с бяло. Да, точно така. Както аз съм те учила.
Аз съм с брутална рокля. Между другото, за всички дами, които им харесва това бижу, може да си я поръчате. Ще оставя линк долу в описанието. Алиша. Да. Сега отиваме на вечерята. Не знам какво повече да кажа, вече много се изморих. Аз няма какво да кажа. Отивам да почерпа моя най-добър приятел. Да, сега ще видим Сад. Да, нашия скъп приятел Сад, който беше много мил през цялото време. Искаме да отидем сега да го почерпим, да му кажем, че благодарение на него почивката беше много по-добра. Защото наистина беше така. Наистина беше така. Заслужава момчето. Уникален е. 30 часа. Скъсва си газа от работа, но никога не сваля усмивката от лицето си. Мале хора, нашия приятел Сад щеше да се разплаче. Бай-бай, бос. Бай-бай, бос. Много голяма душичка, бе. Много е готин, наистина, много е готин. Уникален човек, такъв много искрен. Да. Бачка неуморно, наистина. Направо се насълзиха ръчички. Наистина му се насълзиха и такъв беше много благодарен, че въобще отидохме, му казахме чао. Да. Според мен беше много впечатлен. Него потърсихме специално. Да. Защото другите викат, can I help you? Аз викам, where is Sad? И те, Сад, ама... А хора, той дори се казва тъжен. Знаете ли какъв е такъв миличък човек? Наистина ще се разплаче, сигурно се е пусна една сълза. Тоест тия пари бачката да, ние му дадохме така, по принцип. Не казай какво си. Не, аз няма да кажа. Ама ги скри веднага, защото стане неудобно пък. Много неудобно му стане. Имам предвид, че тук, нали, е все едно ясно по $1-2. Да, прието е да се един или 5, да. Да се типва от време на време. Ние така малко повече, но просто той заслужава наистина. Да. Това е. Да е жив и здрав. Да, да е жив и здрав. Поздрави за Сад. Може пък да ни види. Да, ще гледам блок. Аз се издирам. Да. Приятели, вече сме на вечеря. И ти даже вече се наяде. Ето празна му е чинийката. Щастлив и доволен. И моята чинийка е полупразна, ама не съвсем. На здраве. Да, бе, София, да. Разбира ме. Аз се чудя, той е така половинчата от... Хора, разхождаме се по египетските магазини. И вижте какво си намерих. Първо едното токче си го намерих. То падна от кръка на бълито, която пропадаш. Моля те снимай. Ами, това се случи, скъпи приятели. Да, и аз ги отчупих. А това са ми най-любимите токчета, но те умряха. Еми, нищо, сега в багажа ще имаме по-малко. Да, ще имаме по-малко багаж. Да, ама ти можеш да си купиш от тук, ние обикалим в магазините. Тук уникални кожи и палта. Едното беше $2200. Да, и му казаха, бе, я бегай. Викам, бегай. Ама тук точно пред този хотел, единия Seagate Premium и... Виж как ти за първи път се чупа топче. Да, аз чупих и двете. Да. И виж сега как хода е така. Еми да, чакай, сега ще намерим някакви обувки, ще купим египетски обувки. Ето бубето си намери обувки. Сега ще се пазарат. Сега почва. Тя вика how much, тя вика окей. Слушай сега, слагаш драстично надолу, за да може той да бъде малко надолу. Окей, добре. Ама не, давайте. One piece? Yes. Аре, вие сте? България. Bulgarian. You're welcome. Thank you so much. So 25. 25. Maybe 30. 30 is good. Трябваше 10 да кажа. Аз даже мислих $2. Как два, бе? Come on, give us better price. How much he said for you? 35? 25. Okay, I can make it for you 23. Thank you so much. 20, ти искаш ръката. 25. Айде 25. Later, if you want something like Egyptian souvenir. Видяхме едно пазарене, успяхме да се пазарим. Ма то какво спазарихме? Реално 40 лева. Не мога да кажа, че съм очарована от обувките, но поне имам обувки вече. Реално колкото да ходиш, иначе сигурно за 15 лева щяхме в България да ги вземем. Ама той почна от 35, трябва да се пазарим. Спазарихме $10, което е добре. Да, и мисля, че 10 е перфектно. А и за тях на помощ. Да.
помощта на Папката и Цвети. Ако не бяха те... No, thank you so much. We don't have one minute. Да, ние тук реално там е хотела. И тук излязохме и вече сме в някаква вражеска територия. Да. Лудницата. Реално сме отново обратно в Египет. Отново обратно в Кайро. Аз много се дразна, защото опитах се да хода с стокчета така щупени, обаче не става, той има една извивка и съм като на лодка. Да. Ама пък грехота да ходиш боса. Ще те гледат странно. Всички много странно. Те ни гледат като полезни изкопаеми. Много съм притеснена. Гледай как ни гледат. Тук на наргат. България! И така, хора, отиваме на парти и се прибираме. Ако кажа кур за Мохамед Салах, дали ще разберат кур? Мога да помисля, че му се кефа. Е време да спреш сега. Мога да помисля, че му се кефа. Добре. Хора, ние се прибрахме, обаче не съм сигурна, че съм се прибрала с точния мъж. Hey, yo, hombre. Yo, Jose. Yeah, pew, pew, pew. What's going on? Bam. Now I'm going to get a resemblance, right? Bring your little friend with 4.5 fuck. Hombre. Hey, ¿qué pasa? Amigo, Jose, deja esta mañana esperando, pero esa más preciosa de todas. Y... Oh. Напишете ми в коментарите какво да правя с този. Аз бях през цялото време. Искам да кажа, че багажа е почти събран. Така изглеждаш ти оня, бе. Като бяхме на фарша ли? Хора, лягаме си, както виждате, приготвила съм лаптопа си, гледаме Ергена, часа е почти 1, ние трябва да станем в... 5:20. Да, така че лека нощ от нас, бай-бай! 5:40. Бусовете са отзад. Тая яка гледка отпред. Това е си гадното, но ми е тъпо. На мене. Няма път, си хабиш, че се скрие в храст. Не, защото... И цаче. И така, скъпи приятели. Ме арестуват. И така, скъпи приятели, благодарим, че гледахте това видео. За нас беше удоволствие да споделим този уникален момент заедно с вас. И двамата ще давахме пуските да целуваме. Да. И до следващия път. Чао!